Здравейте, здравейте отново, приятели! Днес ще правим табло на Audi A4 B6, като ще сменяме неговият дисплей. Сега подсветката въобще не свети. И така, ще сменяме неговия дисплей, като ще сложим нов. Може да се възползвате и от тази услуга, ако имате подобен автомобил. И по-късно ще ви покажем вече резултатът с новия дисплей. Здравейте, здравейте отново, приятели! Ето ни малко по-късно вече с новият сменен дисплей на Audi A4 B6. Виждате колко добре се вижда с новия дисплей. Вече собственика ще може да се наслади на това табло. Калибрирали сме стрелките, абсолютно всичко е готово. Ако и вие имате нужда от подобна услуга, може да се свържете с нас на нашата Facebook страница. Ще намерите линк в описанието на това видео. Може да се абонирате за нашия канал с камбанка всеки път, когато изкараме ново видео, за да може да ви извести. И така, благодаря ви и до скоро!